Уважаеми зрители, не знам дали си давате сметка, но вчера беше един голям празник. Сега ще си кажете какъв празник. Това е защото не можете да се сетите за това, което ще ви кажа. Навършиха се точно 4 години от края на света, който според календара на майите трябваше да настъпи на 21 декември 2012 година. 4 години след края на света ние продължаваме нашия свят да съществува. Това е голям празник за мен. Аз бях много притеснен, много вярвам на майите. И на най-те вярвам, но на майите вярвам повече. И когато това се случи, сега празнувам всяка година. Четвърта година вече. Вчера имаше и още един празник, национален. Президентът Росен Плевнелиев отбеляза политическа задушница. Задуши изцяло Конституцията, като отказа да състави служебен кабинет и прехвърли отговорността на новоизбрания президент Румен Радев. От своя страна, Румен Радев в специално обращение по националната телевизия заяви, че няма да прави служебен кабинет преди да встъпи в длъжност на 22 януари. Вече сега аз не знам, може би за вас не знам, но аз със сигурност не знам кой е крив, кой е прав, кой е длъжност, кой не е, къде, кога ще встъпва, кой какво ще прави, какво ще, кой правителство, първо, второ, може ли, не може ли, Конституцията казва, но тя пък не е задължително въобще. Не знам дали и самия той, знаем преди господин Радев, дали знае кого трябва да пита или трябва да пита конкретно Корнелия Нинова. И не знам дали другия и той не знае или трябва да пита Бойко. Сега ще разберем от самите тях. Здравейте, господа президенти! Добър вечер. Добър вечер, господин Трифонов. Питахте ли когото трябва и можете ли да отговаряте на моите въпроси тази вечер? Кой питате точно от двамата? Питам първо господин Радев. Питах. Не може. Не може. Как кури не ми дава. Да. Но аз държа да подчертая, че съм военен и нося набой. Така ли? Да, освен това обичам да се показвам по телевизията, стига да не е съвет за национална сигурност. Добре, а вие, господин Плевнелиев? Аз пък не питах никой, защото мене вече никой не ме бръсне за слива. Добре, господин Радев. Извинявайте. Господин Радев, защо не приехте да съставите кабинет още сега и влязохте в задочен спор с господин президента Плевнелиев? Аз държа да подчертая, да? Че не исках да споря с Плевнелиев, защото това не печели нито той, нито аз. Защото когато ние двамата се караме, печели трети, Бойко Борисов, печели от обществени поръчки. Добре, господин Плевнелиев, защо отказахте да сформирате кабинет? По конституция вие трябва да съставите кабинет. Така е, президентът е, това е негово конституционно право. Имах много работа. Да? Месих питка с паричка за Коледа. Преди това пълних шаран за Никуден. Една загоряла тенджера от Киргеовден ми остана. Като цяло каптан съм. Ако позволите да се включа. Позволявам. Аз не питам вас, аз питам госпожа Иляна Йотова. Не, я няма тук. Нищо, аз съм свикнал да питам, независимо дали я има или не. Както казват старите бесепари, с питане и до Русия се стига. Добре, какво искате да кажете? Давай. Държа да подчертая, да, че господин Плевнелиев дори предложи да остави на мен да изнеса новогодишната реч. Каза, аз ще ти дам готова реч, да не си играеш сега те първа да пишеш. Имам една останала още от Петър Стоянов. Да. Викам то, ако ще е така, аз имам една готова от Георги Първанов. Значи, всъщност, вие си общувате, редовно си общувате явно, за да може да... Да. Тия неща, дето ги казвате, вие как сте се разбрали? Сигурно се чувате по телефона? Конструктивно или? Се чуваме. Как се чувате? Конструктивно се чуваме. Да. Макар, че това е труден процес, защото и двамата сме свикнали само да слушаме. И така, набираме се на слушалките, само си мълчим и чакаме някой да каже нещо. Държам.
държа да подчертая, че по-често се чувам само с Корнелия Нинова. Добре, стига сега за Корнелия Нинова и за Иляна. Викам как е кури. Звъня и по 10 пъти на ден да я питам какво да правя, колко да ям, кой половер да си облека. Добре. Между другото, Росене, е къде е Конституцията, по нея трябва да направиш служебно правителство. Добре. Ако толкова ти е зор, ще сложа пак за премиер Георги Близнашки. Така, постигаме ли... Ако ще е така, я по-добре не дай да правиш нищо. Добре, господин Плевнелиев, всъщност вие казахте, че с две служебни правителства за 3 месеца можем да станем за смях. Нали така беше? Да, така е, но как да ви кажа... Може, само да ме радва за това нещо, защото поне веднъж и ние може да станем за нещо. Аз лично съм свикнал да ставам за смях. Станах за смях с Наите, с Чехословакия и с Скалистите планини. Добре, а вие, господин Радев, защо отказах? Той нали ви предложи президента Плевнелиев, за да не ставаме за смях, както той каза, и за да се спази това, което казва Конституцията, вие да му дадете и ние имена на министри и той веднага ще подпише указ за съставяне на служебно правителство, което обаче вие да сте избрали неговите членове, а вие отказахте това да го направите. Защо? Защото не съм напълно готов. Как? Какво значи напълно готов? Списъка ми прилича на Куку Бенд през декември. Не е в пълен състав. Даже никакъв го няма. Добре, колко човека ви липсват? Ето аз мога да ви кажа сега при мен, колко бенд, ми липсват почти всички. Но при вас... И при мен е така. И при вас ли е така? Да, държа да подчертая, че вчера звъннах на Корнелия Нинова. Ай, добре, вие непрекъснато ли с нея говорите? Да, говоря. Да се консултирам и казах как окури, дай някой специалист, защото за сега имам само министър на отбраната и двама заместник министри на отбраната. Тя вика, защо само такива? Аз си викам, защото само такива познавам. Аз имам списък и ако вие ако желаете и нямате, мога желаем, да ви... Желаеме, да. Да, секунда само. Жена ми го остави сутринта. Така, значи трябва да взема 2 пакета превръзки, 3 пластова туалетна хартия и 2 хляба. Имам и кисело мляко, но нискомаслено държа да подчертая. Добре, господин Радев. Да. Вие кога ще бъдете напълно готов? Защото вие все не сте готов. В началото на януари. А как началото на януари? Дима Билан ще има концерт в България и по него ще ми пратят пълния списък на кабинета. Така ли? Да. Дима Билан? Да. Той ще бъде нещо като куриер, ще донесе списъка. Значи няма да ни дадете някакво име сега, да кажете, ето в служебния кабинет ще участва този. Защо вие не ми дадете някое име? Напишете ми на един лист 15 имена. И ще ги сложа веднага, ако кака кури ги одобри. Какво? Мога да взема, например, Евгений Йотов за министър на веселието. Аз не искам... Хеме колега пилот, хем толкова смешни вицове знае, че се смее още докато ги разказва. Да, ама защо трябва да коментираме това? Вие сте в отговорността си. Вие трябва да кажете някакво име. Ми трябва, но преди всичко трябва да бъде консултирано с кака кури. А защо се скака кури? Ами защото нямам друга кака. Това е тя. Това е кака. Това е една кака. Добре, господин Плевнелиев, как оценявате вашия мандат, който измина? Вие сам каква оценка си давате? Бих казал 50 на 50. Какво значи това 50 на 50? Ами защото успях да съборя 3 от въпросите ви на референдума, ама другите 3 не успях. Господин Радев. Да. Айде още веднъж да се върнем на темата. Вие сега до 22 януари няма да правите нищо. Напротив, държа да подчертая, аз съм затрупан с работа. Каква е работа? В момента водя преговори с Дедо Коледа. С кой? С Дедо Коледа. С Дедо Коледа? Да, след празниците да ни даде елените. И за колко са ви елените? Да има кой да тегли нашите бойни самолети, защото още няма двигатели. Днес, уважаеми зрители, попаднах на една изключително любопитна новина. Тази зима Дядо Коледа е сменил еленския впряг с конски. Впряг 1000 коня. Ако се чудите за какво говоря, ето вижте.
Дядо Коледа подкара автобус. Реално погледнато, добрият старец е минал през толкова мръсни понамирисващи комини, какво му пречи да влезе и в автобус от градския транспорт, обаче се оказа, че новината не е съвсем вярна. Човекът зад волана не е бил точно дядо Коледа и не е карал точно автобус. Аз го познавам, въпросен шофьор. Това е Весислав Стрезов, попрякор Весо Стресо. Добър вечер, Весо. Как си? Добър вечер, Слави! Значи много съм оборотен, да ти кажа, защото само за три курса от Студентски град до Нов Български продавам повече билети, отколкото ти за твой концерт. Да. Между другото, аз в маршрутката пеем и твои песни. Летя, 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 камикадзе съм аз. Добре, кажи сега, каква е точно историята и защо си решил, че ти си дядо Коледа? За историята с автобуса, питаш ли? Да, историята с автобуса, да. Не знам, според мен обаче, повече приличам на Елена Рудов, не толкова на дедо Коледа, защото жена ми сложи отново рога. Сметай, що ми баджанаците започнаха да я ревнуват, докъде се е стигнало. Как да я реших? Да подкарам, значи, този автобус, защото в маршрутката стана малко тесно, ако ме разбираш. Как така е станало тесно? Виж сега, реших да сменя за Коледа ароматизатора борче, просто с истински бор от Чамкория. И то просто не беше къде се събере, човек. Дай! Пици още! Колко време кара този автобус? Автобус? О, да. Само половин час. Ма то това е гати с куката, бе, братче! Ни мога го качеш на тротуара, ни мога минеш със 120 в едопосочната пред Софийския университет. Бе, от сега как не си направил катастрофа? Това е много интересно. Това е ужас. А, онзи ден си направих една катастрофа. С маршрутката. Не. С маршрутката. Катастрофата беше, че това, че подписах договор с мобилен оператор. Там по празниците много хора в маршрутката ли возиш? По празниците. Да. Возя, естествено. Те, по празниците е най-големото мазало. Даже правим и коледни партита. Разбрах, че няма да правиш. На мен сме меса. А, парти за екипа ти. Ако искат тапа бенда да дойдат при мен, момчета, запоете, вземете и балерини. На мен месва и мен. Кажи за маршрутката. Ми какво ти кажа? Лудница е! Лудница ти казвам, но се опитвам така да качвам избирателно пътници. Например, на Никол ден вечерта, докато правих курса си, ми махнаха двама, а само ги погледнах и веднага ги подминах. Един пътник ми вика, що ги подминахте тия хора? Викам, защото ако ги кача, братя, ще ме забавят поне с половин час за това. И защо, вика, се зачуди този дед, ма пита? Викам, защото след тех трябва да мина през автомивката. Това беха Иван Ласкин и Калин Терзийски. Знаеш, какво ще стане? Добре, не си ли си замислил, че вината може да е в скоростта и в начина ти на каране? А, да бе! Ти знаеш ли, че моята маршрутка върши по-добра работа от буса на Море от любов? Да, само за миналата седмица от блъсканицата се пръкнаха нови 7 брака и 5 гей двойки се гръмнаха. Тоест работата ти върви добре? О, много ясно от мен е да знаеш, че повече дволевки от шофьор на маршрутка мога да изкара само гъмзата на циганска сватба. Значи за финал можеш да пожелаеш нещо на хората за Коледа и за Нова година. Много ти благодаря, толкова си сърдечен. Значи за Новата година какво си пожелавам? Пожелавам си спойлери, крило и спортно укачване на маршрутката. Спасибо. За да разцепвам мадамите. Сега нямаш ли успех сред тях? Ми, вчера поканих една на вечеря, ти кажа, Слави. Заведох я на ресторант, така го кажваме. Цела вечер и говорих за карбуратори и въобще много хубави неща. Тя нищо не каза. После я изпратих до тях и тъкмо да си тръгвам и тя ми вика, Весо, днеска беше като Яворов. Аз се усмихнах и викам, ма така романтичен. И тя вика, не, вика, като Алея Яворов, напълно задръстен.